вода. Виж сега, Китайската народна република не веднъж помагала на САЩ да не фалира, ако гаснеш ще ти пресипа. Знаеш ли от кога чак? Кристиян да сипаш бензина, а? Посоката ни е на там ванка, обаче аз си мисля дали тук през билото не трябва да фанаме, защото тук нещо ни сваляне меки. Аз, Войко, вече не знам въобще къде сме, да ти кажа. Тук почивка ли правя? Да зареди. Та туба как си е пълнил, бе? Беше по-малко. А ти в багажника ли си я държиш? Да. Иначе е хубаво от. Да. Сега трябва да взимам. Малко като военна. Трябва да взема такива захвати. И да го поблагодарим нещо. Абе, и аз паднах на 2 чети. Ама казах ви да заредиме долу, вие се правите на машкари. Аз още не мога да стигна на половината на резервуара. Тук 3 чертички са ми паднали. Да. Не е хубаво така да се подиграваме. Не са хуй тя работа. А ти са на колко си? На 2? Аз ли? Да. На 0. Така ли? Да. Има 5 литра в момента. Аз съм на 3. Ама... Или 5 или 6 има литра останали. Аз съм на 3, ама би трябвало да окрекам. На нас не стават 25. Според мен. Ако не се затрием в 5. Тогава може да станат 45. Да. Ние сега излезнахме отдолу, дето всеки път объркваме пътя и тръгваме надесно, нали? За към нас, или аз се бъркам сега. Сега ако се върнем тук ще влезнем в Чибаловци. И в Чибаловци може да се избичиме налево през Цирия. Обаче трябва да има път за Цирия и от тук където сме. Ама не ми го дава на карта. Макар и при всички положения сме оттам не сме. Не. Тук сме, значи гледай сега. Ако се върнем през билото и четиме там, ще влезем в Чибаловци. Така ли? Дай. Ти на 100 октана ли го караш? Да. А? Да. И по-добре върви. Дали? Да. Пусти го, че не гърми в ниските. Ама ти така го взе с тази генерация? Не, аз се служи генерация. Така ли? Да. Оригинал дали е някаква или? Да, това си американска генерация. Не е тъшак. Не е викаш. Не. 1200 и нещо. Сега да е служил електронен паспира, преди беше... Нямаше такова, беше едни дървия беше опарал. Да, тя чисто нова. Ловим кото отзад. Много. Сега съм служил килъра. А, има ли килър? Тя ще кумат моста. Той е бил от Урал. Не бе човек, ние слоги вече ние отдавна се дърпа. Щом в каската ми идва, мен ме кеф принцип такива шумни работи, щом на мен ми идва вече малко твърде. Твърде нагоро. Да не би то асфалто. Разбрахте, да. Те пушат ли?